в никакъв случай не бих нарекал това завод към, завой към Газпром. Това, което на срещата заявиха и работодателите, и синдикатите, а и истината е това, което и Министерството на икономиката подкрепя. И аз като човек от бизнеса да държим всички опции отворени. За нас не е окей да затваряме някоя опция. Диверсификация не означава да затворим едни опции и да гоним други. Диверсификация за нас означава всички опции да са отворени, да преговаряме, да доставяме по всички възможни маршрути. За това става дума. Кога ще започнат преговорите към колегата ми от енергетиката? Моля, аз не съм там компетентен. След всичко, което стана обаче, очаквате ли тези преговори да бъдат лесни или напротив това, което каза Росен Христов, очакват ни много тежки разговори с Газпром? Аз съм сигурен в неговата, в неговите компетенции, в негови опити и това, че той го каза, предполагам, че така ще бъде наистина. Когато има ново народно събрание, всичко е възможно, каквото решат народните представители, които са избрани, с това ще се съобразяваме. Ние в момента имаме зададена рамка, движим се в нея, спазваме всички закони и правила така, както те са приети. Ако бъдат променени, разбира се, ще се съобразим с това. Във връзка с форума, който сега ще откриете, кои са приоритетните държави от гледна точка на търговските ни представителства, кои са проблемите, имаше незапълнени позиции? Приоритетните държави, разбира се, си остават държавите от Европейския съюз. За нас те са най-важният партньор. Още повече и в момента, заради пандемия и COVID, знаете, много от европейските държави обмислят приближаване до собствения дом на производства, изтегляне от далечния изток, така че виждаме там много възможности. Разбира се, не е позитивно това, че една трета от дестинациите ни са празни в момента и то държави като Франция, Италия, Дания от Европейския съюз нямаме представител. Да не говоря, че мислики за инвестиции, да нямаме никой в Щатите, в Индия, в Китай, нали, също е притеснително. Именно за това се радвам и, че тази среща, така нашия мандат съвпадна с годишната среща. Аз съм бил на няколко такива годишни срещи. Този път ще се опитаме формата да е малко по-различен и да мислим наистина за работещи решения в тази сложна геополитическа ситуация. И вчера по... Моля да се върнем отново на думите на вашия предшественик Корнелия Нинова, която по повод и ваши решения, свързани с ВМЗ и ДКК, казва в нашия ефир, че всъщност това не са ваши решения, вие сте купа на функция, ако трябва да я цитирам точно, и че има атака към нея. Как ще коментирате тези? Вижте, аз няма да отвръщам със същото. Виждам, че в последно време, тъй като им липсват доводи и така се обърнали към личните нападки като довод, това не е хубаво, не е възпитано, не е на ниво. Така че аз няма да отвърна в този тон. Всеки има право на мнение, тя може да си го изразява. В момента аз съм министър и аз решавам какво да се стане. А какви са мотивите ви за смяната на ръководствата в държавата? Вчера бившият шеф на Кинтекс разпространи твърдение, че частни фирми изпреварват държавната Кинтекс с сделки за оръжие. Това така ли е? Проблем ли? Как ще го коментирате? Ако е така, е огромен проблем, разбира се. Винаги приоритет е било, и аз когато съм бил в ВМЗ, това мога да го кажа от първа ръка, работата с Кинтекс. Истината е, че много сме си помагали. Кинтекс ни помогна декември месец, когато едвам събрахме пари за заплати на работниците. Така че тази взаимопомощ е от първостепенно значение. Дали е така, не знам, тъй като новото ръководство на ВМЗ още не е встъпило в завода, но това ще бъде едно от нещата, които ще искам от тях да проверят. И ако е така, наистина много лошо. Надявам се наистина да не е така, но ще го проверим. Благодаря. Министър Стоянов, ако може отново да ви върна към газовата тема. В момента всъщност има ли информация колко предприятия у нас работят на газ и без работещ парламент, какви са опциите за компенсации за бизнес? Без работещ парламент няма опции за компенсации. От сега мога да ви го кажа. Продължават компенсациите единствено за електричеството, такива каквито са. Готвиме изменения на закони, така че веднага като има парламент да може да се изправят тези изкривявания на пазара. В момента, който е на ток, е по-конкурентно способен от този, който е на газ. Защото едните получават помощи, а другите не. Ясна ли е справката колко предприятията са на газ и колко биха минали? Справката продължава. Горе-долу половината биха могли да минат на алтернативно на LPG.
но това става дума за малките консуматори. При големите консуматори това не е опция, чисто от логистична гледна точка. Така че по-скоро в момента мислим и работим на тема да има газ и да е на по-добра цена, отколкото да преминаваме към други, тъй като това ще коства и големи инвестиции да се премине. И в тия кратки срокове ще е много трудно.